приятели, отново сте с канала на New Life Old Boy за поредния епизод от кариерата с Барнсли, именно домакинство на Рединг. Рединг, виждате в каква криза са, дами и господа. Отбор с традиция, отбор играл във Висшата лига. В момента се намират на дъното на Чемпионшип и гостуват срещу петия Барнсли, който преостави невероятен брат предния епизод срещу Шеффилд Юнайтед. Надявам се да сте гледали клипа, ще останете доста очаровани, страхотен двубой се получи. Нека да видим. Имаме две съобщения от офиса да ги прегледаме заедно. Имаше за моята академия да видим Мартин Вера как се развива. Виждате, неговия потенциал е добър, се още на 15 години. Защитник, централен полузащитник и ляв бек. Ще видим как ще се развие, може би следващия или последващия сезон ще го вземем. Сега е доста слабичък, 40 оверъл, но към 45 ако го вземем, сега ще го оставим да продължава. И Коли Удро има нещо да каже. Естествено е готов да ковърне Карлтън Морис, който се контузи в предния двубой именно срещу Шеффилд Юнайтед. И Удро ще си вземе неговата позиция на върха на атаката. А вие не забравяйте да се абонирате за канала, да пращате един лайк на видеото. Благодаря ви, страшно много ми помагате и ме амбицирате да продължаваме да правим това, което обичаме. Нека видим стартовия състав. Карлтън Морис естествено контузен, няма да вземе участие. И на него място Коли Удро. Ще го извадим от резервите. Нека видим кой може да включим обаче. Тук абсолютно никой не е играл. Драгомир, един от малата... от нашата млада академия, игра няколко двубоя и не се представи никак зле. Естествено има 0 шарпнес, ще видим дали ще се появи в игра. Все пак играем срещу последните, но не бива да ги подценяваме. А сега се прехвърляме към Forest Park Stadium за първото по време между Барнсли и Рединг. Приятно гледане. А, момент, какво Дери са навема преми? Я да видим, някой друг не може да вземе участие. Кой ли ще е този друг? Starting 11. Не може да предположим. Може би имаше International Duty и някой са викнали. Добре, нека да дадем да го замени автоматично компютъра. Само за този двубой. Така ще бъде изненада както за нас, така и за вас. Кой ще почне в стартовия състав? Ето ги нашите футболисти загряват на Forest Park Stadium. Виждате, Мичел Хеликс отбелязал 3 гола в последните 3 матча. Невероятна форма се намира нашия централен бранител. И то от статичните положения, и по-специално и по-точно от ъговите удари. Невероятен отскок, висок таран, силен. Никакъв шанс не остана на противниковите защитници. Но сега стига толкова хвалби. Няма да се захванем за работа и да вземем нужните 3 точки от тази наглед лесна среща. Център ще бъде в полза на гостите. Нека само да погледнем кой футболист замени компютъра. Като гледам абсолютно титулярен състав, може би някой от резервите е извикан. Именно Драгомир, който решихме да участва в тази среща. Невероятно, но факт, човека от академията на 16 години беше извикан за някоя младежка формация, най-вероятно. Swift към Лаурент. Отново Swift. Мисля, че първият двубой срещу Рединг загубихме. Ако греша или знаете как завърши матча, може да го споделите долу в комент секцията. Да видим как следите кариерата. Яндъс тук добре се измъкна. Малко на магия. Важно, че продължи напред. Патино. Към Деванте. Британс с едно. И пробва да го изведе по невероятен начин. Деванте много е бърз. Какво акробатично изпълнение там от футболиста на Рединг. Яндъс не може да вземе изчистен от стопка. Азес тръгва в предни позиции. Хеликс добра намеса. Ще има ли тъч? Точно така. Той ще е в полза на гостите. Арорана към Холмес. Отново към Арорана. Азес. Хелик там, леквато беше преминат. Swift удар на Swift от дистанция. Какво изпълнение. И горния стълпни. Спасява в тази ситуация. Хубав удар на Swift с левия крак.
Аран нямаше шанс, топката кацна на пречната града. Изпълнява на алта късичко, Британ към Чарли Патино. Нашия Йодегор каст, като се казва. Страхотен матч гледахме вчера. Последен в съботния ден между Арсенал и Фулъм. Лондонско дерби, по-скоро на северен Лондон дерби. По-малко, разбира се, от дербито на Арсенал и Тотман, но все пак дерби. Страхотен обрат на артилеристите, показаха характер. Не се предадоха до самия край. Дори грешника Габриел Магаляеш кара победния гол. И стартираме с 4 поредни победи. Действително някой ще каже, че противниците не са били от нашото ниво. Но и 4 мача се спечелиш във Висшата лига подред си е доста трудно. Да не говорим, че на Селхърст Парк срещу Кристал Палас си доста кора футбол. Сега добре, Британ там центрира. Близко в вратаря. Никакъв шанс. Андерсън лови. А Рорана към Холмс. Ще има ли грешка тук? Пробваме преса. Инс. Това Дани Инс ли е, дами господа? Към Дани Дринквотър. Много даневци. Много води. Британ добре пресече това подаване. Подава към Деванте. Пуска към Патино и трябва да спринтира. Отново те размениха подавания. Но това подаване на Лудро беше под всякаква критика. Суифт. Към Азес. Отново Суифт. Браво на Хелик. Страхотно стъпи мъжката. И добре отне топката. Омари Хъчесън. Между трима. Няма с кого комбинира. Намира Патино. Все пак добре задържа. Омари. Патино. Към Яндъс. Яндъс към лева Исека. Да видим Исека. Ще пробва един на един. Хубав финт на Исека. Добре се измъкна. Центрирана лева Исека. Изчистена топка. Исека ще вземе ли от битата. Прави го Хъчесън. Към Яндъс. Яндъс към Патино. Патино ще стреля. Удар на Чарли Патино. Какъв гол. Банас ли повеждат. Минутата е 20-та. Чарли Патино. Негов автор. Невероятно, но факт. Отдавна не се беше разписал господин Патино. Хъчесън тук добре овладя. Пусна към Яндъс. Яндъс към Патино. И Патино с неудобния си десен крак прави резултата 1 на 0. В тази 20-та минута. С него е четвърти гол в 36 мача. Рядко се отбелязва нашия плеймейкър. Той определено е с други функции на терена. По-разиграващи. Не толкова завършващи. Еджария. Охъчи се му пита. Доста несполучлив шпагат. Еджария тръгва на фанга. Британ срещу него. Деванте го гони. Еджария преодолява и Британ. Добра намеса на Британ. Деванте ще изчисти ли? Не. Топката все пак остана във ъгъл удар. Ето отново попадението на Чарли. Външен фаут. Извинявайте, леко се изпрати топката към вратата. Не Спасянчо, както се казва. О, това звучно положение, как излъгаха там двама защитника. Лошо обаче намери топката там футболист на Рединг. Какъв шанс за гостите. Следващият в бой срещу Милол. И си мисля, че изобщо не са в топ 10 Милол. Ще погледнем класирането после, което се очертава отново на пръв поглед лесен в бой. Но тук до края на сезона не трябва да подценяваме нито една среща. Вече сме на пето място. След феноменалния обрат над Шефилд. Трябва да се борим за всяка точка, която може да отскубнем. Патино. Към Деванте. Той към Хъчесън. Хъчесън страхотно прехвърляш тук към Исека. Забави се Исека. Все пак ще отнеме топката. Връща назад. Там е Хъчесън. Удар на Хъчесън от воле. Малко не можа да намери добре топката. Страхотна игра на лева Исека. Там на левия фланг пребори се, отне топката. Спя и да намери свой съотборник. А сега добра контратака. Суифт срещу него Андерсън. Дълго си поведе топката. Браво на капитана. Много акуратен шпагат. Яндъс към Патино. Патино към Хъчесън. Хъчесън ще пусне към Вита. Той към Исека. Отново Вита. Коли. Той към Хъчесън. Видимо Мари какво ще направи. Към Яндъс. Яндъс вижда свободния лева Исека. Ще има удобно пространство за центриране. Топката прехвърли всички футболисти, но все пак остава в наше владение. Деванте Кол към Хъчесън. Хъчесън към Удро.
Удрал към Патино. Патино удар с втория си гол в среща. Имаше ли засада там? И да, имаше засада в този случай. Добре разиграха. Спокойствие. Самочувствие. Малко се забави там Коли. Поне 2 метра се забави. И ще показваме желание за игра и доста добра мотивация да завършим матча и да го затворим със втори гол. Жалко за тази ситуация. О, вижте там как се размина стопката, обаче засада. Азе се забави при подаването на Инс. Това не е Дани Инкс, е онзи футболист, който си мисля. Малко стърчеше конеца от чорапите на футболист на десния фланг, затова дадох тази засада. Но е добре дошла за нас, разбира се. Яндъс към Патино. Добре овладява на гради Чарли. Ще пусне към Исека. Исека към Яндъс и трябва да спринтира. Отново двамата. Вита. Исека. Патино ще бъде включен. И страхотно се едно намира Коли Удро. Коли Удро. Ще изведе ли там Хъчисън? Страхотна игра в защита на белите. Възможно за контра. Суифт. Камазес. Отново Суифт. 4 на 4. О, Андерсън. Изяде го. Хъчисън, да видим. Саме обаче избърка. Дани Дринквотър. С лошо подаване. Яндъс към Исек. Исек с едно към Удро. Удро доста мудно обработи топката. Доста брак изведнъж последните 5 минути средата на терена. Азес. Възможно за атака на Рединг. Нямат никой в предни позиции. Позавърнаха се и нашите футболисти. Инс. Добре владее. Хубава техника. Преодолява централната линия към Суифт. Суифт какво ще направи? Трима срещу него. Браво на Патино. Взе топката и изчисти фъгов удар. Малко панически. Важното е да няма гол. Видим корнера. Инс на топката. За топката. Този път късичко към Суифт. Суифт ще центрира ли? Добре се измъкна там Суифт. Някой да му влезне. Браво на Вита. О, това центриране няма как да мине. Нямаше игра с ръка Деванте Кол. Това е възможно за бърза контра. Много е бърз Деванте. Най-бързият футболист на терена, може би. И го показва страхотен рейд на Деванте Кол. Ще завърши ли сам атаката? Ще изчака включването на някои от своите съотборници. Те идват след половин час, разбира се. Задържахме топката. Патино ще намери ли тук Лео Исека? Прави го. Исека. Страхотно към Вита. Вита с центриране на втори град. Там е Хъчисън. Удар на Хъчисън. Аут. Страхотни, страхотни бансли. Сякаш се забавляват на терена и така трябва да бъде. Определено по-добрата продукция показват в този двубой. Жалко, че резултата е само 1 на 0. Както се казва, не сме си гарантирали още трите точки. Има цяло второ полувреме. А за него след секунди, само да видим статистиката от първата част. Ето я и нея. 58 върдене на топката по 2 удара. Малко повече подавания. Повече от нети топки. Общо взето равностоен матч. Но на терена не изглеждаха така нещата. Поправете ако се лъжа долу в коментарите. Аз просто не съм много обективен в случая. Тъй като сме забанасли. Но вие може да кажете преспокойно отдолу. Нека започне втората част. Така както и завърши първата с атака и опасен удар от наша страна. Хъчисън. Патино. Патино. Добре намира Исека. Исека добре към Яндъс и тръгва спринтира. Яндъс ще го намери ли? Забави се там мерка към Яндъс. Пак топката е в наше владение. Патино. Трима около него се събират и ще пусне на Коли Удро, който добре се завъртя. Коли, ще шмугне ли тази топка? Не. Добра на места на Холмс. Възможно за контра. Инс. Деванте Кол се връща. Много е бърз. И принуди там да сбърка. Не. Какъв спринт на Азес. Възможно за Рединг. Азес. Удар на Азес. Каква контра. Феноменални Рединг. Тук в тази 50-та минута горе-долу. Удара на Азес обаче не се получи. Направо си е 50-та минута, както и да го гледате. Не знам как я оцелих. Явно следи матча отблизо, както се казва. Вита.
Витън решава да смени фронта на владение на топката към Британ. Отново той към Хъчисън. Добра преса на Рединг. Успяваме да излезнем от нея. Яндъс към Исек. Исек влиза навътре през централната линия. Ще пусне ли на Омари Хъчисън? Много се забави лева Исека. Беше предвидим. Азес. Саме обаче. Андерсен там опита да посегне за шпагат. Не се получи. Азес отново. Видим тази атака на Рединг как се развия до този момент. Удар от дистанция. Никакъв шанс да затрудни тази топка Аран. Вид. Определено. Рединг играят по-добре през втората част. Явно имат шансове. Теоретични да не отпаднат от лигата. И затова дават всичко от себе си. Сега Патино добре преодоля тази централна част и пуска към бързоногия Деванте Кол. Който да видим какво ще измисли. Хубав финт на фанга. Центриране на Деванте. Лошо центриране. Лева Исека там. Ще вземе ли отбитата топка? Прави го. Омари Хъчисън. О, какъв финт на Хъчисън. Опита да стрелне, блокиран. Излиза Андерсън, уви. Какво феноменално докосване на Омари Хъчисън. Може да стане доста красив, интелигентен гол. Добра намеса на защитата обаче. Деванте Кол страхотно отнемане на топката. Удро. О, там имаше ли нарушение срещу Патино? Не, според съдята. Грешка. Да видим Рединг. Имат ли какво да покажат още на терена? Добра топка там. Суифт. Има на левия фланг футболист. Имаше ли засада там? Може би не, но каква намеса на Аран. Браво. Е, Джария беше това, дами и господа. Да видим. Страхотно подаване. От ждроп засече топката по невероятен начин. И каква намеса на Аран с пръсти. Инис напуска. Футболист с номер 7 за Рединг се появява. Това е Халилович. Късо ли изпълнение ще има? Точно така. Проработи Азес. Ще стреля ли? Какво ще направи? Кол. Удар там на Еджария. Изчистена топка няма да има. Но този удар няма как да затрудни Аран. Къщо подаване към Британ. Да видим. Ще има ли бързо изнасяне на топката? Не. Добре, останаха футболистите на Рединг за преса. И попречиха бързо да изнесем топката. Сега добър пас към Исека. Той пуска към Вита. И отново Исека. Лева Исек към Омари Хъчисън. Хъчисън. О, да усповее топката. Добър шпагат там на футболист в бяло. Азес. Андерсън. Страхотно се измъква. Между двама ще успее ли? Акробатично подаване там. Вита. Страхотен шпагат на Вита. Може би е време за някоя смяна. Натискат футболистите на Рединг. А ние добре се браним. Тази 70-та минута. И се опуснем Гомес. По-защитничко. От 68 резултатът е 1-0. Водим на Рединг от дома. Но положението не изглежда никак розово. Да видим. Тъч Халилович. Към Суифт. Суифт да видим. Към Азес. Удар на Азес. 1-1. Феноменално изпълнение с левия крак. И Рединг се връща до този двубой. Лево Исек. Към Гомес. Хъчисън. Към Чарли Патино. Матчът е изравнен. А има прекалено много време, дори някой отбор да го спечели. Хубав пас към Деванте Кол. Ще бъде ли достигнат до него? Той е до топката по-скоро. Добре, задържа, спечели странично фърляне. Да видим Деванте. Какво ще измисли? Няма ли някой тук да дойде да посрещне тази топка? Чарли Патино добре се измъкна. Връща към Британ. Британ. Към Гомес. Гомес към Исека. Исека добре се отскува на левия фланг. Връща към Вита. Да видим Вита. Вита към Гомес. Гомес към Хъчисън. Хъчисън към Удро. Удро с едно. Каква атака. Скоросмъртна. По-скоро скоросмъртна от движението на топката и от отиграването с едно докосване. Сега на левия фланг. Еджария получава. Хубав пас към Азес. Връща към Лаурент. Отново Азес. Отново Лаурент. Азес ще стреля ли? Халилович. Добро завъртане на Халилович. Удар Аран спасява. Ще има смяна в нашия отбор. Омари Хъчисън напуска на него мястото на Мина Баси.
корнер за Рединци. Отново ли късо изпълнение? Този път върши назад към пенатерията. Азес, към Холмс. Това е централен защитник. Няма какво да ни заплашва толкова много. Доста добре владеят футболистите на Рединг тук. На малко пространство. Дринквотър как се измъкна там? Азес. Удар! И 1-2 за Рединг. Минутата е 78. Резултатът е плачевен. Не мога да повярвам. Рединг ни обръщат. Не са спредали футболистите в бяло-синьо за своето оцеляване да се борят в чемпионшип. А така намаляват нашите надежди за класиране в топ 6. Феноменален изстрел, никакъв шанс за Аран. Минутата е 78-ма. Мактайри дава аванс на гостите. Лео Исек. Имаме още 10-ти на минути. Гомес към Патино. Деванти, трябва да тръгнеш, момче. Няма да тръгнеш. Защо да тръгваш? Само падаме 1-2 в този наглед лесен в бой срещу последните, дами и господа, не мога повярвам. Удро. Еми за суетиса. Няма помощ от никъде. Мактиери. Естествено, че ще ни вкара левия бек. Трябва с нарушения, просто нямаме време. Къде да си разиграват така топката. Swift. Към Drinkwater. Азес. Имаше засада определено. Ромал Палмър на Чарли Патино. Това е последното решение. Надявам се да ни донесе успех. Нямаме кой друг да вкараме. Амина Бас получава тази топка, не я получава Андерсън. С грешно отиграване, или по-скоро Амина не тръгна към нея. Палмър към Гомес. Минутата е 85-та. Амина пуска към Вита. Вита веднага към Исека. Отново Вита. Вита Гомес. Гомес към Удро. Някой да тръгне. Трима футболисти. Чак сега тръгва. Това е Ромал Палмър. Добре се завъртя. Мудно обаче прибра топката. Това трябва да е шпагат там. Това е изява на Еджария. Как избегна шпагат? Страхотно прескочи там футболиста в червено. Добре, не можахме да се пресегнем там. Drinkwater. Брауна Хелик. Възможност. Амина Баси. Това ще е контрата. Амина Баси. Ще пусна ли към Удро? Прави го. Удро просто е по-бавен. Най-бавния. Център Гомес. Хайде, момче. Страхотен шпагат. 3 минути до края. Деванте към Амина. Тръгвай. Гомес. Амина. Палмър ще получи. Деванте на фанга. Последна възможност. Добре, Деванте се завъртя. Ще пусне към Палмър. Палмър към Удро. Удро се завъртане. Каква ме съм въртаря? Амина Бас там прави резултата 2-2. Абсолютно логично се случва в тази среща. По-добри отбор бяхме на терена. И отново Амина Бас и дами и господа. Човека отбор. Човека резерва. Човека, който ще си замине в края на сезона, ако не отправим оферта за него. Това мога да споделите в коментарите, или трябва да бъде закупен. Удрол там с хубава атака. Можеше още Удрол да свърши работата. Няма значение, важното, че се връщаме в двубоя секунди преди неговия край. И наглед лесните три точки се превръщат в една измъчена, но колко ли цена ще бъде, тя ще разберем в края на сезона. Е именно от Forest Park Stadium. Барнсли 2, Рединг 2. Невероятен матч. Драма до последния съдийски сигнал, както винаги. Не ви лъжа в заглавията, може да ги проверявате от време на време. Нека да видим статистиката. За този двубой останах без дъх, както винаги. 57, 10 удара на Рединг, определено са ни натиснали. Все пак се върнахме достойно в матча. Надявам се да ви е харесал. Става доста интригуващо. Заплита се ситуацията около тази първа шестица. Надявам се да успеем. Но затова ми е нужда вашата подкрепа, като пращате един лайк на видеото, се абонирате за канала. Чао и до нови срещи!